И да, това стана мило дневниче. И мисля, че харесвам новото момче Роки. Но за съжаление той си има приятелка. Сънсет Шимър. Тър, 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 тър. Кой ли? Тър, тър, пип. Ало? Ало, бързо много така, ще дойдеш ли у нас? О, Розовка, ти ли си? Да, може ли да дойдеш у нас? О, да, разбира се, и без това нямам какво да правя. Да, и аз нямам какво да правя. Добре, ще дойда. Ей сега. Добре, чао, чакам те. Чао. Така, сега да си взема... Ще взема телефона. Дневника да си го взимам ли? Да, и дневника ще си го взема. Така, това е. Сега да тръгвам. Няколко минути по-късно. Къде ли си, баби? О, ето ме. Съжалявам, че закъснях, но да. Трябваше да се приготвим. О, няма проблем. Добре, за какво искаше да си говорим? За училището. О, да. Разбрах, че харесваш новото момче Роки, а? Да, но за съжаление той си има приятелка. Да, и то гадна приятелка. И за това направи това предизвикателство да тръгнете в тъмната стая само сами. Да. Добре, какво си говорихте там в тъмната стая вчера? Днеска. Казах му дали му харесва да е с Сънсет Шимър и той ми отговори не, нали, защото много го насилва така. Да, ужасно е. И му казах дали харесва още едно момиче. И той какво отговори? Не знае все още. Не е сигурен. Добре. Но, момиче, хайде, да трябва да му кажеш, това е в твоя шанс. Той иска да скъса с нея. Това е твоя шанс. Можеш да му кажеш, че го харесваш и той може да те харесва. Не, няма. Кой може да харесва пони като мен? Всички! Ти си страхотна, красива. Ти си много бърза, най-бързо пони в Понивил. Ти си много... Виж, много... Всяко момче може да те хареса. Всяко, дори той. Добре, ще се опитам. Ей! Утре в училище ще му кажеш. Хайде, да мен. Добре, ще му кажа. Добре. Радвам се.